но с приказки не побеждават. Нека говорят, това им остава. Времето всичко показва. Илия и Диди не се обръщат, вървят напред с вдигната глава. Ама от интриги, интриганти пак говорят за Илия и Диди. Колкото и да се мъчат, не могат да ги сринат. Илия и Диди са над това, не живеят с омраза, винаги вървят напред. Силата е в сърцата. Фалшивите думи отлитат бързо, истината остава пак. Илия и Диди не се отказват, гледат само към върха.